Одобрени са проектни предложения на 8 общински детски градини на тема «Обичам природата и аз участвам» в рамките на национална кампания «Чиста околна среда», финансирана от Министерството на околната среда и водите и предприятието за управление на дейностите по опазване на околната среда. Откритите площи ще бъдат допълнени с нови уреди за игра и спорт, на места ще се обособят екокътове, образователни къщички и беседки за повишаване на двигателната, познавателната и екологичната активност на децата. Зелените площи ще бъдат почистени, а децата ще се включват в засаждането на цветя, билки, зеленчуци и подправки, като целта е да изградят умения за грижа и опазване на биологичното многообразие. Дейностите във всяка отделна детска градина са съобразени с нейните особености и нужди. 214 работодатели са получили финансова подкрепа в размер на 11 милиона лева за запазване на заетостта на 5618 работници и служители по мярката 60-40, съобщават от областния информационен център в Добрич. Крайният срок за прием на документи за кандидатстване е 16 април в Бюрото по труда. По проект краткосрочна подкрепа за заетост в отговор на пандемията от COVID-19 са подпомогнати 48 работодатели и самоосигуряващи се лица от секторите хотелиерство, ресторантьорство, транспорт и туризъм за запазване на заетостта на 915 души. Изплатените средства са близо 1 милион лева. Заявления за изплащане на компенсации ще се приемат до 31 март или до изчерпване на наличния финансов ресурс. На 186 безработни лица е осигурена до 6-месечна заетост по 97 договора с работодатели от областта. Средствата в размер на 136 000 лева са изплатени по проект «Заетост за теб», чиято продължителност е до края на 2022 година. Платени са други 325 000 лева компенсация на 763 работници и служители по подадени 197 заявления от работодатели по проект «Запази ме». Периодът за получаване на компенсациите е до 31 март. Данните са към 2 март и са предоставени от Агенцията по заетостта. Последните 14 дни наблюдаваме тенденция за плавно покачване на числата, както на заболеваемостта, така и на заетостта в лечебните заведения. С цифри 14-дневната заболяемост в България достигна 285 на 100 000, което и отрежда 18-то място в Европейския съюз и съответно 5-то място на Балканския полуостров. На национална база заетостта на леглата за неосложнени пациенти е 48%, заетостта на интензивните легла е 57%. Прави впечатление доста голямата разлика между заболеваемостта в отделните региони. Обсъждаме на ниво национален оперативен щаб и Министерство на здравеопазването прилагането на локален подход за противоепидемични мерки и овладяване на епидемията в тези места. И очевидно ситуацията в страната се дължи на циркулирането на новият щам или новият вариант на вируса, така нареченият британски вариант. Иначе 14-дневната заболяемост, пак казах, върви нагоре. Въпросът е докъде тя ще стигне. А това вече е нещо, което зависи почти изцяло от нашето поведение. Да, наясно сме, че основната причина за това е наличието на британския вариант на вируса, който продължава да расте процента му във всички проби в Европа. Но сме наясно и с друго, че след него идва южноафрикански вариант. След него идва бразилски вариант. В момента има изключително неприятни съобщения за нигерийски вариант. Рано е да кажем какви са характеристиките им. Рано е да се плашим. Но като казах плашим, ще се позволя това последно изречение. Даването на тези данни, които са факти, които могат да бъдат проверени, плашене ли е на хората или не? А какво било другото? Да ги знаем и да не ги кажем. Дали няма да е престъпление срещу общественото здраве? Така че, когато някой ни обвинява в създаване на страх и на психоза, нека си дава сметка какво е другото. Да мълчиш и да не кажеш истината тогава, когато тя е най-необходима. Да, страхът почва там, където свършва истината. Именно за това тук, всеки четвъртък, даваме истината такава, каквато е тя, без да я модифицираме, без да я шлайфаме, без да я политизираме. Нека това да стане много ясно. Ако някой се опитва да използва тези данни по някакъв си начин, за да ги направи угодни за самия него, това за мен
като лекар граничи с престъплението. Към момента общо възстановени са около 250 хиляди, 268 хиляди и 80. Втора ЕГЛА са получили 41 хиляди. На 2 март бяха възстановени около 20 хиляди. Поради недостиг на дози, на 3 март бяха възстановени само 4300 души. Ще представя актуални данни от Европейската агенция по лекарствата. На финален етап е оценката на документацията на ваксината на производителя Janssen. Това ще бъде първата еднодозова ваксина. Това, което имаме като информация от производителя и от Европейската комисия към момента е, че се очаква доставките да стартират от месец април. Продължава предварителния преглед на данните на третата РНК ваксина на производителя CureVac и на първата антигенна ваксина Novavax, за която все още Европейската комисия не е сключила договор, но се очаква това да се случи в следващите седмици. По отношение на руската ваксина Спутник, очакваме днес Европейската агенция по лекарствата да публикува информация за старт на официалната оценка на документацията с така наречената процедура Rolling Review или предварителен преглед на данните. По отношение на първата ваксина, получила разрешение за употреба на BioNTech Pfizer, имаме потвърждение, че в рамките на месец март ще бъдат доставени 105 300 дози. Това ще се случи в 5 доставки от 21 060 дози. До момента беше извършена първата доставка. В резултат на разговорите с Европейската комисия беше постигнато, както ви информирахме, и увеличение на броя дози от производителя Moderna. За месец март очакваме 85 200. По отношение на оксфордската ваксина, информацията, която имаме от производителя и от Европейската комисия, е за очаквани около 300 000 дози за месец март. Категорично потвърждение имаме за първите две доставки. Първата е на 9 или 10 март, 76 800 дози, а втората на 11 март, 28 800. Тоест до 12 март очакваме от оксфордската ваксина 105 600 дози. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.